Грънчарят е занаятчия, който произвежда от глина керамични изделия. В миналото това са били съдове за бита, но в наши дни тяхното предназначение се измества от естетическите им качества и предимно декоративна функция. За грънчарството е необходимо да се познават технологията на работа и начините за оцветяване, нужни са и познания по етнография. Задълженията на грънчаря са да подготвя глината за обработка, да изпича готовите изделия и след това да ги декорира, да поддържа в добър вид използваните инструменти и да спазва изискванията за безопасни условия на труд. Качествата, които трябва да притежава грънчарят, са сръчност, развито въображение, развит естетически вкус и творчески нагласи и способности. Той трябва да проявява търпение и внимание, прецизност и чувствителност към детайлите. Грънчарите работят в работилници, седнали пред грънчарското колело. Те носят работно облекло. Грънчарството е в списъка от 129 занаята в Закона за занаятите. Грънчарите се регистрират в Националната занаятчийска камара, откъдето получават и свидетелство за квалификация – чирак, калфа, майстор. Основен инструмент на грънчаря са неговите ръце. Традиционните грънчари използват грънчарско колело и множество други инструменти – лопатки, нож, валяк, четки. Съвременните методи за серийно производство изместват много от тези прибори с машини. Професионално образование за грънчар може да се придобие в редица училища, а завършилите професионална гимназия могат да продължат да учат в колежи и университети по приложни изкуства у нас и в чужбина. Грънчарите могат да работят в различни занаятчийски предприятия, центрове за традиционно изкуство или в собствени работилници. Майсторските и калфенски свидетелства, издадени от Националната занаятчийска камара, са легитимни навсякъде в Европейския съюз.